Здравейте на всички! Добре дошли в канала ми! Днес ще говорим за многобройните ползи от гроздето, един вкусен плод, който предлага много здравословни предимства. Какви са ползите от гроздето? Ето няколко важни точки, които трябва да имате предвид. Богато на хранителни вещества. Гроздето е богато на важни витамини и минерали, включително витамин С, витамин К, витамини от група В и минерали. Подпомага имунната система. Гроздето укрепва имунната система благодарение на своите антиоксидантни свойства. Здраве на сърцето. Гроздето може да понижи нивата на лошия холестерол, LDL, намалявайки риска от сърдечни заболявания. Регулира кръвното налягане. Съдържанието на калий в гроздето помага за регулиране на кръвното налягане. Подпомага здравето на храносмилателната система. Високото съдържание на фибри улеснява храносмилането и помага за предотвратяване на запек. Антиоксидантно действие. Гроздето съдържа ресвератрол и други антиоксиданти, които защитават клетките от увреждане от свободни радикали. Подобрява здравето на очите. Гроздето съдържа лутеин и зеаксантин, които подпомагат здравето на очите. Подпомага здравето на кожата. Антиоксидантите в гроздето могат да намалят признаците на стареене на кожата. Помага при контрол на теглото. Поради ниското си калорийно съдържание, гроздето е полезна закуска за контролиране на теглото. Подпомага здравето на костите. Калцият и другите минерали в гроздето спомагат за укрепването на костите. Подобрява паметта. Гроздето може да подобри когнитивните функции и да подкрепи здравето на мозъка. Намалява риска от рак. Антиоксидантните свойства на гроздето могат да намалят риска от определени видове рак. Източник на енергия. Натуралните захари в гроздето осигуряват бърз източник на енергия. Подпомага детоксикацията. Гроздето помага за детоксикация на черния дроб, като насърчава неговата функция. Намалява симптомите на алергия. Гроздето съдържа съединения, които могат да помогнат за облегчаване на алергични реакции. Подобрява здравето на зъбите и устата. Неговите антибактериални свойства подпомагат здравето на устната кухина. Намалява стреса. Съединенията в гроздето могат да подобрят настроението и да намалят нивата на стрес. Снижава високите триглицеридни нива. Редовната консумация може да помогне за понижаване на триглицеридните нива. Подобрява сърдечно-съдовото здраве. Гроздето подобрява кръвообращението, увеличавайки еластичността на кръвоносните съдове. Подобрява качеството на съня. Консумацията на грозде вечер може да подобри качеството на съня. Благодаря ви, че гледахте. Ако това видео ви е харесало, моля, не забравяйте да се абонирате за канала ни и да харесате това видео. Така ще бъдете уведомени веднага, когато качим ново съдържание. Ще се радвам да чуя вашите мисли в коментарите, вашето мнение е много важно за мен. До следващото видео. Всичко най-добро!